Здравейте! Вие сте с предаването за образование на БНТ 2 Знание БГ. Днес сме ви приготвили. Десетки ученици и учители от Благоевград и региона са под карантина заради положителни проби за COVID-19. За тях обучението продължава от вкъщи. Обезпечени ли са учениците с необходимите технически средства за провеждане на дистанционно обучение? И още. Благоевградската професионална гимназия Ичко Бойчев обучава чрез работа. Какво означава това и какви специалности предлага училището тази година? Останете с нас, за да разберете. Започваме. Статистиката за поставените под карантина класове и учители е изключително динамична. Всеки ден чуваме за нови и нови паралелки, които остават по домовете си за 14 дни, заради констатирани случаи на заразени с коронавирус, техни учители или съученици. Подсигурени ли са обаче всичките с необходимите средства за онлайн обучение? В студиото вече Ивайло Златанов, началник на регионалното управление на образованието в Благоевград. Добър ден! Добър ден! Здравейте! Нека да кажем накратко каква всъщност е ситуацията с заразените учители и ученици в област Благоевград. Застрашително много висок ли е процента? Трябва да кажа, че това, което и вие посочихте във вашия анонс, е, че ситуацията е силно динамична. Всеки ден колегите директори на училища, на детски градини дават конкретна информация и трябва да кажа, че и днешния ден до обяд имаме такава информация за това какво се случва в отделни училища на територията на област Благоевград. Нещо, което ми прави впечатление, че специално за днешния ден реагираха двама от колегите в град Гоце Делчев, което е в някаква степен показателно, че може би и в тази община, имайки предвид, че в предишните дни или до момента от започване на началото на учебната година нямахме индикация за учители и ученици, които са показали положителна проба на COVID-19. Но явно е, че обществените контакти, такива, които се случват от учители, от ученици извън училище, не случайно го казвам, са осезаеми и в крайна сметка се наблюдава тази тенденция, специално в случая за град Гоце Делчев. Бих казал, че пък на други места на територията на областта обстановката е спокойна. Тук бих си пожелал и аз, вярвам, че и колеги, и директори, и учители, и родители да се запази такава спокойна обстановка и в крайна сметка всички мерки, които сме предприели в училище, да бъдат реализирани на практика и извън училище, за да може да опазиме нашите деца и техния живот. Началото на учебната година със сигурност беше очаквано от всички да има доста деца, които ще излязат под карантина. Всички, които са вкъщи или в момента са на дистанционно обучение и как протича то за тях? Категорично трябва да кажа, че всички, които по причина, дали самите те са показали положителен тест за коронавирус или пък са имали контакт с близки, които са показали положителен тест, са на дистанционно обучение, на обучение в електронна среда от разстояние, казано с други думи. И категорично трябва да кажа, че на база на трупания опит в края на миналата учебна година, сега сме много по-подготвени и бързо правиме преход, както за отделни паралелки, така и за отделни ученици. Този преход е успешен и това, което имам като индикация от страна на колеги директори, учители, е, че то се случва. Обучението в електронна среда от образование се случва. Знам, че в началото на учебната година имаше едно изискване, където е възможно един и същи учител да преподава на един определен конкретен клас, за да може, когато така излезем под карантина, да има повече учители на разположение. Кой обаче в момента преподава на тези ученици, които са на дистанционно обучение, които са вкъщи? Техните учители, които са под карантина или тези, които също са на работа? Ситуацията са различни. Тук трябва да кажа, че училищата на територията на област Благоевград са 122 и веднага ще кажа, това са училища, които са в съответно големи населени места, малки населени места, училища, които са единствени на територията на едно населено място, други са в повече на брой. Но обикновено това, което се случва, е, че титуляра учител, ако разбира се, неговото здравословно състояние позволява, провежда и обучението в електронна среда от разстояние, но ако здравословното състояние е такова,
че не позволява това нещо да се случи. Съответно, друг колега от училището и в същото време отново и отново сме напомнили на колегите директори на училище за банка кадри, така каквато сме изградили и до момента, да бъде обновявана, да бъде така запълвана с колеги учители, които по някаква причина не са обхванати в образователната система и в същото време да имат готовност да поемат тези деца, които преминат в този режим на работа. Казахте, че периода на пълна изолация така доста помогна на училищата да се оборудват и към момента. Онлайн обучението се осъществява изключително добре предвид материалната база. Има ли обаче училища, които все още не разполагат с пълни комплекти, лаптопи, таблети? Има ли училища, които не са осигурили достъп до онлайн обучение на всички свои ученици? Тук трябва да кажа, че опита, който натрупахме, смело може да потвърди тезата, че сме много по-добре подготвени, много по-добре настроени и учители, и ученици за работа в електронна среда от разстояние. Сега трябва да кажа, че има един сравнително малък процент, може би между 6-7% ученици, които са от социално слаби семейства и в крайна сметка там колегите учители изпитват затруднения, имайки предвид, че финансовия ресурс в някаква степен не е достатъчен, но аз по-скоро бих обърнал внимание на това, че това са и семейства, в които родителите или нямат така необходимото образование, или са родители без каквото и до образование. И големия проблем тук се явява, че в тези семейства, при тези ученици и родители, образованието е загубило своята ценност. Нещо, с което така и колеги директори, и учители се мъчим да се приборим от гледна точка на това обезпечаване съответно интернет пакети, осигуряване на технически средства. И в същото време трябва да кажа, че летните месеци от доста голям брой учители бяха използвани пълноценно. Те учителите преминаха, голям брой от учителите на територията на областта преминаха допълнително обучение за работа в електронна среда. И в съчетание с всички тези фактори бих казал, че много по-голяма ни е подготовката за работа в една такава ситуация. Тоест, допълнение само да кажа, че нещо, което е много ценно и важно, имаме едно подсигуряване на образователна платформа, няколко на брой, но една съществена платформа от Министерството на образованието и науката, заплатена и с възможност за безплатно ползване от всички учители и ученици, което в крайна сметка е едно съществено предимство, имайки предвид, че в началото на епидемията се наблюдаваха и ситуации, в които различни учители работеха в различни платформи и това създаде някакъв дискомфорт на учениците от гледна точка на това, че по-български, примерно, ползват една платформа, по математика друга, след това трета. Сега вече сме категорични, всяко едно училище на педагогически съвет избира платформата, която ще бъде използвана от училището и всички ученици, респективно всички учители, ползват една платформа. Отново ще подчертая добавка, платформа, която е посигурена чрез заплащане от Министерство на образованието и науката и която се ползва безплатно от образователната система като цяло. Тоест, накратко може да кажем, че предвид всички тези подобрения, които са направени в последните месеци, ако се стигне до най-неприятния сценарий и съответно отново преминаване изцяло на онлайн обучение, може би резултатите ще бъдат още по-добри от тези, които показаха учениците, завършвайки миналата учебна година. Така ли да го разбираме? Безспорно вървиме и така се стремиме към едно съвършенство и категорично считам от това, което наблюдавам като начинание и дейности в образователната система се случва. Ще бъдем по-добри в сравнение с март месец 2020. Дано не се стигне на този вариант. Последен въпрос, тема, която се обсъжда последните дни. Директорите поискаха дните с право на отсъствие да бъдат увеличени от 3 на 15. Според вас основателно ли е това искане и дали няма по някакъв начин така децата да загубят по-голяма част от, да не могат да вземат по-голяма част от материала, който е предвиден за годината?
Според мен трябва да се анализира така в детайли цялото това предложение, имайки предвид, че 15 дни според мен са един доста дълъг и голям период от време, в който да си позволиме ученик да отсъства от образователната система. За тия 15 дни има съответен брой часове, практически занимания, нещо, което би лишило децата от съответно придобиване на нови знания и умения, би лишило децата от затвърждаване на знания и умения. Така че аз по-скоро бих отишъл на варианта към 3 или ако има някакво увеличение в рамките на 3 до 5 дни, имайки предвид пък и ситуацията с пандемията, така каквато е факт в нашето съвремие. Тема, която остава отворена, предстои да разберем. Благодаря ви много за участието в предаването. Ние от училище отиваме в Югозападния университет Неофит Рилски, който миналата седмица откри учебната година. На церемонията обаче присъстваха само студентите първи курс заради извънредната епидемична обстановка. Седмица преди това обаче започна настаняването в общежитията на университета. Какви са условията в сградите и кои студенти имат право да се настанят? Вижте в видеото, което подготвихме с Ирина Николова и оператора Димитър Бълджиев. Югозападният университет Неофит Рилски в Благоевград разполага с две общежития. В тях всяка година живеят близо 900 студенти. Преди началото на новата учебна година, второ студентско вече е запълнено на 100%. Тези, които все още не са се настанили, ще могат да го направят в сградата на първо студентско общежитие. Основните критерии не са променени от години. Критериите са на база задължително условие, както вече споменах, да бъдат студенти в Югозападния университет с представено уверение от учебен отдел, че са студенти. Премахнахме тази година едно малко дискриминационно искане, представяне на бележки за доход на родителите. Това отпадна от тази година, така че разширяваме кръга на желаещи да бъдат в общежитие. Основен ремонт на двете сгради беше направен преди няколко години. С него бяха значително подобрени условията в помещенията. На месец студентите плащат по 45 лева такса, като в нея е включено ползването на парно, топла вода и жичен интернет. Във всяка стая има още легла и шкафчета. Баните също са обзаведени напълно. Ако искат спално бельо, примерно, нали, в някои от стаите няма телевизори, могат да си донесат. Има кабелна телевизия, която също се заплаща. И друго, вече по тяхна преценка, хладилник преди малко носиха тук някакви родители, малък хладилник. Това, което искат, могат да си внесат, но основното, необходимото го има да дойдат да живеят в нашите общежития. Защо реши да живееш на общежития, а не на квартира? Защото като вариант първо е по-ефтино, второ защото се запознаваш с много хора и трето защото, примерно, ако твоя съквартирант учи същата специалност като твоята, вероятността да научиш е много по-бързо и много по-лесно. Близки приятели, те ни посъветваха, казаха, че общежитията са много хубави. Не си заслужава да се дават излишни пари за квартира, при положение, че университета ги предоставя. Ако имаш някакъв проблем, винаги се обръщаш към управителя или към директорът на общежитието и ако има проблем, те винаги гледат да го разрешат. За да се гарантира живота и здравето на студентите, от управата на университета са предприели необходимите мерки за ограничаване разпространението на коронавируса. Няколко пъти на ден се дезинфекцират коридорите и общите части в общежитията. На всеки етаж са поставени диспенсъри за дезинфекция на ръце. До момента регионалната здравна инспекция правила няколко проверки за мерките, като нарушения не са констатирани. Влизане без маски е забранено. Забранен е и достъпа на външни лица от започване на пандемията. Не се допускат външни лица, приятели, приятелки, само настанените срещу представяне на пропуск на портала. Университетското ръководство обсъжда варианта за намаляване на таксите за студентите, които тази учебна година ще се обучават дистанционно. Освен, че ще плащат по-малко, стаята им ще се пази и за следващата година няма да се налага да освобождават и спалните помещения, които ползват. В следващите минути на предаването ще ви представим Благоевградската професионална гимназия Ичко Бойчев и възможностите за обучение, които предоставя. През 2013 година две училища с многогодишна история в Благоевград се обединиха, за да продължат традициите в областта на професионалното образование, както казват от самата гимназия.
През последните години там бяха направени редица подобрения по материалната база, които помагат в практическото обучение. В студиото на Знание БГ вече Антон Драгоев, директор на Благоевградската професионална гимназия. Здравейте! Добър ден, здравейте! Накратко и с две думи, има ли заразени ученици и учители към момента в Благоевградската професионална гимназия? Какви са основните мерки, които сте предприели? Слава на Бога, за сега нямаме установен случай на заразен ученик или негов близък. Така че карантинирани деца, учители и служители на този етап в Благоевградска професионална гимназия няма установени, нямаме. Мерките, веднага с това, което спуснаха от Министерството в началото на месец септември, като насоки, бяха разработени мерки за работа в условията на COVID-19 в училището и план за тяхното реализиране. Става въпрос за дезинфекцирането на помещенията, за поставяне на уреди за топла вода в санитарните помещения. Разработихме инструктажи за ученици, учители, служители, медицинско лице, по какъв начин да действат при условията на коронавирус, за работа в условията на коронавирус. Начина на влизане и излизане в сградата, носенето на маски, поставили сме отличителни знаци за напомнят на учениците, за дезинфекция на ръцете, за носенето на маски в общите помещения. Щом няма положителни случаи, значи всичко, което е необходимо, е направено. Успяхте ли така да направите пълен прием в паралелките тази година, предвид извънредното положение, карантината, под която бяхме поставени и кои специалности са най-предпочитани? В интерес на истината успяхме да направим реализацията на приема почти на 100%. Т.е. заявихме три паралелки и реализирахме три паралелки. Макар че едната е с минимален брой на допустимост за съществуване на паралелката. Срещнахме, разбира се, трудности при реализацията на приема по време на извънредните мерки, тъй като учениците не можахме да достигнем до учениците в 7-ми клас, в основните и средни училища и по този начин да ги привлечеме чрез една рекламна кампания, която бяхме замислили. Най-предпочитаната специалност е техник на компютърни системи. Тя първа се реализира и беше достигнат максимума от 26 ученика при първи, втори и трети етап на записване. На второ място като атрактивност това е паралелката автомобилна мехатроника. И за съжаление сравнително трудно успяхме да реализираме паралелката с дуална форма на обучение или тъй нареченото обучение на реално работно място. Тази чуждица дуална форма все още не е толкова популярна сред родителите. А това всъщност представлява обучение чрез работа? Именно обучение чрез работа на реално работно място, особено през втория гимназиален етап, 11 и 12 клас, където учениците имат възможност да се сключат трудови договори с работодателите и по практиките да им бъдат реално заплатени. Казвам, това са значи една паралелка с две специалности, електрозавеждане на производството или става въпрос за професия електротехник и специалността машини и системи с цифрово програмно управление или става въпрос за професия машинен техник. Но въпреки това, на територията на община Благоевград, това е първата паралелка в дуална форма на обучение.
както се казва, направихме тъй наречения прощапълник, така че надявам се в бъдеще време да успеем да реализираме този тип паралелки, тъй като смятам това е бъдещето и това ще утвърди гимназията като едно от професионалните училища, които да се затвърдят на територията на община Благоевград, че създават кадри, необходими за бизнеса на територията на общината. Нека да, така искам се да покажем нагледно какво всъщност представлява работата, обучението чрез работа. Преди няколко години в училището изградихте сервиса за нуждите на обучение на децата в различните специалности. Колегата Слави Илиев ще ни разходи в модерното съоръжение и ще научим повече за неговите функции и обучението на учениците в него. Намираме се в автосервис, който е според мен изграден по последна мода. Той обаче не е частен, а е част от практическия блок на Благоевградската професионална гимназия. Тук повече от 100 ученици се обучават на няколко неща, като извършване на ремонтни дейности, на автомобили, диагностика, смяна на масло, смяна на гуми и така нататък. Става въпрос за една много интересна специалност – автомобилна мехатроника. Господин Гюров, здравейте. Здравейте. Казах, че това е супер модерен автосервис. С какво разполага той? Разполага с най-съвременни системи за диагностика на двигатели, на двигатели, акумулатори, въобще като цяло диагностичната система на двигатели с вътрешно горене, бензинови и дизелови. Разполага с системи за машини за изправяне на джанти, за демонтаж и монтаж на гуми, баланс на гуми, диагностика. Много модерна, да не цитирам марки, много скъпа за бензинови и дизелови автомобили, стендове за изпитване на дюзи на съвременните бензинови двигатели, които дават информация на нашите ученици какво е състоянието на дюзите. И всичко това е част от практическото обучение на учениците в Благоевградската професионална гимназия, които в бъдеще ще бъдат монтьори. Точно така, излизайки на пазара на труда, те ще са подготвени за работа с такава апаратура, тъй като съвременните сервизи в страната разполагат с абсолютно същата апаратура. Разлика има в марките само, но параметрите са едни и същи. Като цяло учениците изучават теория, практика, производствена практика, безопасно движение и не на последно място управление на МПС, тъй като на младите хора това така е приоритетно. От порядъка на 100 ученика са автомобилна мехатроника. Правим всичко възможно да удовлетворим исканията им, тъй като са и любопитни. Аз предлагам да проверим една диагностика на акумулатор. Здравей! Здравейте, Владимир Богданов се казвам. Аз сега ще ви демонстрирам как това устройство за тестване на акумулаторни батерии. Как работи? Как работи, да. Много важно е да седаме последователността на плюс и минус. Да, поляризацията е много важна. Да, така. За да не дадем на късо. Да, закача се. След това се настройва спрямо акумулатора. На колко ампер часа да е. В рамките на минутка тази апаратура трябва да отчете параметрите на акумулаторната батерия. Да. В случая изписва 12,27 В. Трябва да излезе също трябва, бележка. Да, накрая излиза бележка, на която пише положението на вашия акумулатор. Всички данни. Всички данни, да. Значи това е стенд за проверка и регулиране дюзите на съвременните бензинови двигатели. В момента дават параметрите, машина, която тества дюзите, виждате автоматично, извежда параметрите на дюзите, при необходимост се регулира, почиства или се заменят с нови. Господин Георгиев, какво ви прави впечатление? Момчетата имат ли желание да ремонтират автомобили?
Ами да, заинтересовани са момчетата, имат желание, работят усърдно, редовни са в часовете, сега ще започнат и да кормуват. С една дума искат да станат автомонтьори. Да, да, имат голямо желание, надявам се в бъдеще да станат добри майстори. А това, че ще придобият и способност за правоуправление на автомобил категория Б също е някакво предимство? Да, да, тук получават и безплатна книжка. Имаме два учебни автомобила, което си е плюс. Трябва ли да уточним, че момчетата задължително имат часове по практика и теория? Абсолютно задължително и часовете си са спуснати както си е за управление на МПС. Както са едни шофьорски курсове. Точно така, но има там една така ли наредба 37 на Министерство на транспорта, която казва, че учениците могат да започнат навършили 17 години. Като ние започваме изучаване на безопасно движение втория учебен срок на 11-ти клас и в началото на новата учебна година на 12-ти клас започваме и управление на автомобила, тъй като те са различно така ЕГН, има някой в начало, в края на годината, а съгласно наредбата трябва да имат един месец преди навършване на теоретичното обучение, могат да се явят на изпит пред ДАИ. Но докато при практическата част на изпита лицето трябва да е навършило 18 години, не може по-рано. Така че се съобразяваме с тия срокове. Имаме кабинет, имаме всичко необходимо. Там, където момчетата да четат, да, и да учат листовките. Точно така. Благодаря ви. Да. Благодаря ви за любезното домакинство. Тъй като идва зимния сезон, трябва да се сменят гуми. Най-вероятно аз ще... Заповядайте. Присъствам тук, ще бъда с моя автомобил, за да сменим летните с зимни гуми. Това е от, бих казал, модерния автосервис на Благоевградската професионална гимназия. Изключително модерна база, която това всъщност представлява дуалното обучение, нека да кажем, на хората, която помага на децата, предполагам и да им бъде по-интересно. Освен, че научават повече, вашите възпитаници могат да придобият и трета степен на професионална квалификация по съответната специалност. Какво означава всъщност това и как се придобива тази висока степен? Значи, да, действително, всички специалности са с трета професионална квалификационна степен, които предлагаме в гимназията. Какво означава това? Ще върна така малко времето назад, на времето в професионалните училища, техникуми, имаше те наречените разряди. Първи, втори, четвърти разряд беше така, трети разряд. Това е нещо подобно. Става въпрос за придобитите знания, умения, компетентности от учениците при успешно завършване на курса на обучение по дадената специалност. До този момент по старата учебна система учениците сами избираха дали да придобият свидетелство за професионална квалификация. Т.е. в края на обучението си в 12-ти клас явяването на държавен изпит по теория и практика на професията. Сега с новите промени и новия закон това става задължително като втора матура, най-образно да го кажа. Благодаря много за участието в предаването. Пожелавам много тук на след наистина да няма и случай на коронавирус и много успех на вашите ученици. Така, благодаря. Се разделяме днес от студиото в Благоевград. Останете с програмата на БНТ 2.